Курсът за категория А включва теоретична и практическа подготовка. Практическата подготовка се извършва на полигон и се изпълняват следните 5 елемента. При първият елемент курсистът трябва да избута мотора с изгасен двигател. При вторият елемент курсистът прави осморка 2 поредни пъти. Третият елемент включва заобикаляне на препятствия, като на последното качва пътник и го закарва до определено място. Четвъртият елемент е скоростно заобикаляне на препятствия, като на първото и последното трябва да е с не по-малко от 30 км в час. Елементът продължава със скоростна отсечка, където на определено място трябва да се вдигне 50 км в час, след което се прави ляв и десен завой и се спира на определено място. Петият елемент е скоростна отсечка, при която курсистът вдига 50 км в час и спира на определено място. Изпитът продължава с управление на мотоциклет в градски условия.